На брифинга бяха изнесени данни, които показват, че България се намира в най-върховата част на третата вълна. Има 7 области в страната, които са с заболеваемост над 800 на 100 000 на 14-дневна база. Намаляха малко тия огромни разлики между най-слабо засегнатите и най-силно засегнатите региони, като все още има такива, но амплитудата е по-малка. С най-висока заболяемост за изтеклите 14 дни е София град с 1018, следван от Силистра 1002, Бургас 986, Перник 857, Враца 848, Варна 837. Към момента 7 области са с заболяемост над 800 на 100 000 и още 7 области са с заболяемост под 500 на 100 000. Те са най-слабо засегнати. Това са Търговище с 281, Кърджали 302, Видин 308, Разград 342. Въпреки сравнително еднаквата заболеваемост при втората и третата вълна, се наблюдавали две съществени разлики. Едната е на хоспитализираните. Хоспитализираните в момента са много повече, отколкото втората вълна през ноември-декември. Това се дължи основно на особеностите на английския щам, който изисква по-рано приемане, който по-бързо води до дихателни проблеми и недостатъчност от нужда от кислород и хората се насочват към болниците. Същевременно на този фон, вижте какво се получава с седмичната положителност на тестовете, която през 25 ноември съм взел за пример, предната вълна е била 42% положителна от всички изследвания. Сега тя се движи между 22% и 24%. Наполовина е паднала положителността на тестовете в сравнение през ноември. Друга разлика между втората и третата вълна е 14-дневната смъртност, която е намаляла от 28 на 21 на 100 000.